Господи наш, който си на земята и в нейните недра, и това тъпо богаташко общество, да се петни Твоето име, да бъде потопено Твоето царство, да бъде моята воля, както в мене, така и извън мене. Насъщния хляб на богаташите ни дай днес и прости нашите задължения към тях, особено към банките и монополите, както и ние взимаме и теглим пари оттам. И не въведи нас в печалби, избави нас от богаташкото проклетие и робство, защото Мое е царството, силата и славата във веки. Амин.